Дами и господа, здравейте и добре дошли във втората част на клипа ни за Star Citizen. Ако сте изпуснали предишната част, ще има линк в описанието и анотация в края на клипа. А сега ви оставям с тези необработени кадри, където аз и Митака Noob Clipper се забавляваме в Star Citizen. Също така не забравяйте да харесате клипа. Enjoy! Добре. Аха! Пуснава вън! Пусна го! Нещо! Измръзвам! Умирам и екрана! Да! 0-2, добре. Жив съм. А-0-2, къде по дяволите трябва да е А-0-2? Аз не мога ли да скрадна нечий кораб, просто ете. What the fuck? GTA стайл. Ето го! О! Маск чигав нечий кораб. Човек, what the fuck? Type cooler, значи ти кулерите, в смисъл, ти виждаш частите на кораба ти. Опа! What the fuck? Опа! Това... Как забил тира? Какво става, бе? Ами, излетя. Добре, сега в момента виждам всичките части. Всичките части на кораба си. Виждам картечниците. Мали! Кво стана? Кораба ми изчезна изпод мене. Сега аз съм носил като космически буклук. Добре, Hornet Attached. А ние ти така можеш, ти можеш да махаш нещата от това. Еми... Реперинио, пеперинио. Значи като цъкнеш с лявата копче, мога да ремувате нещата. Чекайте малко. Аз не мога да летя с кораба си явно. Стана ми лошо. Ето го основният тръстър. Стана лошо. Я да видим нещо, моля да пипнем по двигателя. Ти можеш да си махаш факания двигател, are you kidding me? Аз между другото така и не разбрах къде трябва да се намеря кораба. Е на 0-2. Еми, да, обаче аз слязох от друго място и няма нищо. Сега по-важната ми цел е да се добера до шибаната станция, защото аз са рядки като космически буклук. Аз съм с F4, не цени F4 да видиш какво става. F4, ааа. О, ма аз се движа. Найс. Добре, айде ще отидем при другия кораб. Играта е ridiculous. Писал. Добре, Anvil, Hornet. Добре, то Hornet, моля. Само вижте красотата. Красотата на тая. Това не е реално. Чакай сега да напиша. Hey guys, how can... How can I... Спаднах по глава. Enter my ship. Това ще е много интересно. С... Задържаш F просто? This game... It will fuck my life, I swear. Mission Windrow Repair Array... Mission... Array... Hey. Какъв array, бе? This game... Добре... Какъв array, бе? Сега, трябва да е реквест на корабе, нали? Айде се реквест на корабе. Добре, аз го реквестнах моя, ама както Enter в... D01. Добре, къде трябва да меря D01? А има ли нещо като минимап? Абе! Не знам, няма минимап, в смисъл. Добре, аз мога ли да падна и да умра? Е така. Ой, кой гбър! Добре, жив съм. Жив съм. В момента мисля да направя юляхо. Оу, шит. Абе, бате, това е Старгейт, бе! Holy fucking... Fuck.
Така, Public Enemy. А, ето ми го корабето. О. А, аз съм като космически буклук. Не. А. Добре, жив съм. Жив съм. Та игра има отвратителна реалистичност. I shit you not, peeps. Това не ми изглежда добре. We will need clones. What? Как се качи там горе? Защо ми причиняваш това игра? Ние трябва да изпълним някаква мисия. Да, има някакъв. Тя рей. Обаче аз не мога да разбера ние рей, какво е ни другото, какво е аз просто I see ship, I hit like. Дъп. Добре. Сега. Молим, как? Как да се добера до кораба си, бе? Ага, има стълби, ясно. Добре. Това ли е моя кораб? Това е моя кораб, nice. Добре, явно ще... Hold F. Задържам. Ааа, как се показа стълбичката, но макив. Ама ти влезе ли, бе? Да. Аз не влизам, в смисъл аз не мога. Е, насочваш се към кабината и той ти пич там юз, не цика шеф. А към кабината? Да. О! Това не е Battlefield. О, майко, мила! F4! Ооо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 о Добре, ако се науча как да го пилотирам това нещо, няма да е никак зле. По принцип. Добре. Мале, те ще се разбият в тази станция. Какво се случва? What the? Те сега, къде е Public Enemy-то? Пичове, ма толкова много менюта. Ние се намирахме на това. Добре, явно... Аз пуснах хайпер-драйва. No landing zone in range. Добре. Добре, явно... Я да видим, тук има някаква планета. Добре, аз получавам морска факъна болест. Вижте кораба... Знаеш какво аз стоям към планетата? Вижте кораба... Чакайте малко. Вижте... Това нещо лагва брутално. При мен, между другото, кадрите се поуправиха в... Не, на мене, космоса. На мене ми се такова. На мене ми се... А? Ма защо не мога да се отделя от чиланата станция? Това е много тъчи управление, между другото. Не знам дали забеляза. Всякът някой метеорит ще се врежа в това нещо. Невероятно ще умра. Добре, аз все още не мога да... Ама вижте... Shield generator. Weapon system activated. Shield recharging. What? Добре, ние пътуваме изключително бавно. Да. Защо така? Трябва да се насочим защото към Public Enemy-то, нали? Да. Аз не знам дори как да се насоча, защото... Аз не мога да се на... What the fuck? Аз имам такъв sensitivity бутон, че е лесно сравнително. Ама, даде, ама... Чакай малко. Аз кой копче се стреля? Ляво, дясно? Добре, аз как да... Нещо не мога да се движа. А, движа се. Уау. Ма лякъв буст нещо. Не знам, обаче това е най-красивата игра, която съм играл. Определено. Тук има някакъв човек. Гоузър, гейзър.
What the fuck? Ами, не знам, това е геймплея, който ще ви покажеме. Мисъл, красота неземна. Какво мислиш ти аз? Аз не мисля, че мога да го коментирам. Мисля, че кораба ми е буклук. Е, играта е прекрасна. Просто ние сме плебей и не може да покажем и една стотна от цялата краста на това нещо. Тъй като може да се доближаваме и до самите планети, да показваме още хиляди неща. Ами аз въпросът е, че времето ни е ограничено. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Я да видя. Аз се приближавам към планетата. Към планета ли аз тича към това Public Enemy? Обаче така и не мога да го стигна. Това Public Enemy не мога да го видя. Какво е? Аз се опитвам да... Това е нещо на светлини години. Добре, ние почти стигнахме до... Уау. Значи от единия край до другия край, без да изключваш хайпердрайвовете, е 22 часа човешки. Така, what? Хайпердрайвовете са около 30-40 пъти, примерно 50 пъти скоростта на светлината. Нещо такова. И за... Да, има човек, който го е правил. Галактиката е 500 милион... What? Tell me about your grinding. Да, след това някои хора казват, че... Вау. Wow. А как се включва въпросния Hyperdrive? Ами, не знам, като натиснеш 6 и... Значи, реално с 7... Mm-hmm. Така, с 6 изключваш двигателите. О-о! И с 7... Допалим. Не знам как... Ладно... Ладно, какво става, бе? Бате, гравитацията ме преба. Запали ли се едно хубаво? Не, чакай малко. Too much триене. Ами аз леко така си... изгасих двигателите. Ма някакъв щит нещо. Сега се рея като космически буклук. И май не мога да ги запазя. Да ги запаля. А, мога да зумваш с копчето за зум. Holy moly, брат. Как се запалят двигатели? Погледнете, ето там. На 6 км. И сега се движим по-бързо. Това е Thunder Lightning Speed. Между другото, когато си изключим това, което е... Така се спира, това е за кацане. Това е... Вау! Вау! Ами аз няма какво да кажа, освен, че това е най-великото нещо, което... Не знам. Искам да го погледна. В смисъл... Оу! Фак! Включиха ми се двигателите. Аз между другото мисля да пледжна на тази игра, за да играя. What the fuck? Като си взема новата видеокарта, задължително си играя. Пичове... Това е... Това е ridiculous. Пате, ние играем Minecraft. What the fuck? Аз няма да го едитвам този клип, искам да видя всичкото това нещо. Pixels and shit. Holy. Ами, пичове, в момента се движим. И но аз не мога да си представя просто какво ще е с... Мисля, че това ще е края на огромните кораби. Мисля, че това ще е края на този клип, поне при мене. На заден план виждате как се забърза всичко покрай мен, когато тръгна. Това просто е... Да, между другото. А, о, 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 влязах в хиперпространството, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Отвориха се някакви... Копале, остава, бе! Айс!
Отвляха ли те? Не, не, не. Отвориха се някакви... Landing gear raised. Така, а? С B свалят и дигате landing gear-а. Това е супер hyper fucking speed, boys! What the fuck? What? И когато си пуснете landing gear-а... О, не, пусна! Та игра е... Че аз не мога да се изключа... Изкушаваща. F6, изключи факаните двигатели, не мога да ги изключа. Добре. Включихме лендинг гиера, реално ние за сега не сме го махнали. Б, натисни Б, натисни Б, за да видиш реално колко бързо се движиш. Моля. С чеки са, да ти, как се... Ами аз леко си изгасих двигателите, как да ги запаля отново? Ами... 6? А, с... Аха! Уу! Да. Уу! Чек, 6. О, бой! Да, изключих си двигателите. А, дигна ли си лендинг гиър? Да. Ами да, видя ли за какво става въпрос, бат? Ами, доста по-бързо. Не, не. Това е нереално. Обаче кораба ми лети така леко настрани. Фак! Загубих всяко управление. Не знам какво стана. Значи виждате всъщност, като натиснете Б, като натиснете Б, виждате, че сте на еди колко си километр. Бате, това не е реално. Това не е реално. О, мале. Кое е, като се натисне Е? Като натиснеш Е си вътре в кабината. Ага. Обстръктед. Защо обстръктед? Добре, чакайте малко сега. Искам да си лендинг гиера. Добре, спри бе! Добре, спри. Лендинг гиера, как да се... Добре, аз спрях. Аз не мога спра да се въртя. Добре. Лендинг гиера, вижте сега, вие не правите нищо. Сега вие се реете, при което натискате Б и когато рейзнете лендинг гиера, тогава нещата стават serious business, бат. В смисъл, не, не би между другото контролите да се обърнете. Натискате shift и направо, и виждате как започвате да летите с някаква зверска скорост. И са... Това не е реално, бро. Точно това е проблема, че не мога да летя в една права посока. Въртя се така като космически буклук. Интересно. Не, играта... избягах от космическата станция. Аз не знам какво става. Нещо почвам, всичко става червено. Умирам. Влязах в орбита на планетата. What? Ами най-вероятно ще умра, умирам. Най-вероятно, едва ли се влиза такава. В орбита. Ами всичко става червено, екрана ми става червен. Значи с 6 си спираш двигателите и не си толкова бърз, май. Да. Не, всъщност не е така. С 6. С 6... Пропулшена тогава си такова си... Уау! Аз ще пътувам оф камера до самата планета. Security post кара нещо.
Еми, мисля, че това е всичко. Аз не знам, аз ще бек на играта. Аз ще бек на играта още днеска? Това е ridiculous. What the fuck? Каква пара беше тя? 30 го? 30 долара и си forever. В смисъл, дават ти начален кораб и правиш какво си знаеш. What? Да. The question is Battlefield 1 или? Ами, не знам аз. Искам да ти кажа, че тук ако играем двамата, ние може да се разцепим. Смисъл, да. Ние може да се размажем. Та игра, ако играем двамата, аз... Което, да ти кажа, е хубаво. Защото... Вау... Ами, все повече и повече започвам да се надъхвам и просто знам как ще свърши. Това е, да. Аз мисля, че до тук ще свърши видеото и ще обсъдим с господин Виктор какво ще правим. Аз бях Noob Cleaver, това беше FicePlay и имахме само честа... Face. Имахме честа... Само Face. Имахме честа да ви покажем малко футич от Star Citizen. Тази невероятна игра. Играта е брутална. Абсолютно. Ами добре, peace out ви казвам аз. И също ще ви кажа и аз. Днес да се видим скоро в Star Citizen. Може би, who knows? Maybe. Yep. Айде, чао чао. Stay tuned.